На къде се движи човечеството, леле майко? Според мен, ако си представим, ще се обичам да си визуализирам някакви неща, примерно ако си представим един мравуняк, общо взето човечеството е нещо такова като мравките, които излизат, отиват да вземат храна, да трупат, връщат се. Разликата обаче е, че мравките са много умни и те винаги ще си намерят пътя за връщане назад. Докато според мен ние хората, особено тези, които имат цели и амбиции, и когато те не успеят да ги постигнат, са много разочаровани и те не искат да се върнат назад или да статуса им и нивото им да бъде по-различно. В смисъл, ако са били на върха някъде и след това трябва да спаднат малко в друга, друго ниво, това ги притеснява ужасно много. Това е много лошо, защото човек трябва да може да бъде по-гъвкав, да се оправя в най-различни ситуации. Общо взето си представям едно лутане напред-назад, нагоре-надолу, наляво-надясно, малко хаотично и безцелно. Ground control to me.